Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор художествено плетиво, а вие сте в моят YouTube канал Deni's Beauties. Тук ще откриете над 250 видеоурока по плетене на една кука и плетене с пръсти с Ализе пуфи. Те са разделени в отделни тематични плейлисти, като плетене на една кука за начинаещи, плетене с пръсти с Ализе пуфи, плетки на една кука, бабини квадратчета, как да си изплетем, шапки, аксесуари, чанти и декорация за дома, амигуруми и каквото още се сетите и може да бъде изплетено на една кука. А специално за хората, които оценяват моята работа и искат да плетат качествено, красиво, оригинално и модерно ръчно плетиво, по моите авторски схеми създадох членството в канала и в него вие ще имате достъп до над 100 ексклузивни видеоурока, които са достъпни само за членовете на канала. По този начин, освен че подкрепяте моята работа и ми помагате да продължа да поддържам моят блог за плетене на една кука denisbeauties.com, в който споделям много безплатна и полезна информация за плетенето на една кука и плетенето с пръсти. По този начин имате достъп и до моят опит, до моите авторски схеми и това ви дава възможност да плетете красиви и оригинални модели, които не могат да бъдат срещнати никъде другаде. Специално за членовете на канала пускам публикации, когато, пример, някой модел има схема, диаграм, чарт. Пускам и кратки клипчета също с видеоуроци. С членството в канала вие ще имате достъп до цялата тази информация и съдържание. А за хората, които имат нужда от консултация, може да включите като член на канала с план, видео и консултации и аз ще ви давам насоки, ще ви помагам да откриете грешките си и ще творим заедно едни прекрасни ръчно плетени шапки, жилетки, рокли и каквото ни душа иска. В този канал ще намерите и над 150 безплатни видеоурока за плетене на една кука и плетено с пръсти с прежда пуфи. Те са предназначени специално за тези хора, които тепърва навлизат в света на плетенето и на които искам също да съм полезна. Тук ще намерите всичко необходимо, което ви е нужно, за да се научите да плетете на една кука и да плетете с пръсти с прежда пуфи. Надявам се тук да откриете много нови полезни неща, идеи, вдъхновение и общност. Не забравяйте, че всеки в петък на страницата ми във Facebook, красотичките на Deni's Beauties, си правим седянка на поплетка и споделяме какво сме изплели през седмицата. Не забравяйте да се похвалите с вашите прекрасни красотички. Моите авторски модели са предназначени основно за хората, които тепърва навлизат в плетенето на една кука и плетенето с пръсти. Те са лесни, но красиви и оригинални. Идеята ми и целта ми е всеки да може да се ги изплете. Не е нужно едно плетиво да бъде сложно, за да бъде красиво, за да бъде запомнящо се и човекът, който го е създал, да се гордее с него. Надявам се, че ще съм ви полезна. Абонирайте се за канала, заповядайте в моята общност, станете член и нека да плетем заедно.